една битка за новата 2022 година. Една страхотна баница, добре дошли! Добре заварили! Добре дошли, приятели! Добре заварили! На всички пожелаваме хубаво здраве! Да бъдат живи и здрави и да не се притесняват от лошите неща! Да чакат всяка година да пристигат такива групи и да се веселят! А сега ние ще ви покажем на времето как нашите предци са пречеквали младоженците! Добре дошли, били деца! На този ден ние стъпвате в родовете на съвременния живот! Не забравяйте! Добре дошли да сте живи и здрави! Да поверете като снега горе на пири! Да оздаравете като орлите и да сте здрави като камъните! А сега съм... Почи! А така за здраве, живи и здрави да сте! Много години! Хайде да пор сега да ги веча! Да докопа я вече и това младо семейство! Да нема нещо лошо ти! Божията! За Божията равниня! Амин! Младото семейство вече е вечено, може да си прави каквото си иска от тук нататък. Живи и здрави да бъдат! В нашата група наброява доста. Показваме ви тук неща, които от вас някой не са виждали. Как нашите предци са сияли жито, орали, събирали, чак после ждали, млели и яли. Не е като некои ще казва, че житото ори, мели, яш, то не е верно. Е, сега ще видите как се оре, как се зее, как се жъне, как се меле и как просто се тече и накрая се яде. Много, много труд се влага. Сега ще дойдат наши прадеди, ще ви покажат какво е било. Престигат. С каручките изборени са, времето е лошо, от Балкана идват. Нека са живи и здрави да ги посрещнеме. Ето и мечата! Едно време мечките са били Балкано, но сега се знае тук доле в полето, да знаете. Понеже горе е вече глад. Айде мето, добре дошла мето! Айде мето, апни си малко! Айде мечата малко за здраве! И на мечкаро! Дошли на деца! Добре дошли! И дедовците! Ето ги пристигат! Заедно с бабичките! Те не се делят! Едно време е било така, не като сега! Кой? Коя фане? И айде да няма следващата! Ето ма този дедо, вижте какво прави! Чува си бабата! Чува си бабата, не като младежите! Коя фане днеска да няма утре следващата? Айде, браво дедо! Ей, другия дедо! Подържа си бабичките, виждате ли? Ето, стари бабички! Откъде ще ви е, бе? Откъде ще ви е, бе? Дедо си бабички! Горна чумая! Ей, браво! Горна чумая, чак се дошли! Браво! А ти откъде си, валенкичкото? Откъде си, бе, дедо? Не знае! Браво, бе, дедовците, браво! Ей, ги дедо, кайте! Изворен, изтощен, от Балкана дошъл! Атрактивните здравци! За фантастичните бабабугери! За прекрасното сватбарско хоро! И една голяма мечка. Ами аз имам и тук и мечкар. А ето тук е едно магаренце пълно с тътун. Или с нарува. Много, много, много,
всички заедно. И здрави. Благодарим ви, скъпи приятели! Благодарим ви за усилието! Благодарим ви за старанието! Благодарим ви за това, че за поредна година сте едно истинско бижу, украшение на нашия фестивал Цивитлия Древна Земя на кукерите! Наградата, любезно предоставена от организаторите на нашия фестивал Община Симитли. Фестивал, който нямаше да се случи без тяхната подкрепа. Ще генерал Мутавчински, генерали, ще се справиме ли с COVID? Разбира се, ние винаги сме справили с трудни моменти, това е най-лесното за нас. А трябва ли да имаме затягане на мерките? Не. Публиката казва не. Не, не трябва никакво стягане. Защото ние го прогонихме сега. Абсолютно. Добре, генерал Мутавчински, приятна работа. Дано да няма вече никакви болести. Много красива, много хубава, топла погача, топла ракия, повече усмивки, коража да се противопоставим на злото. Благодаря ви, приятели от Струмско. До догодина ви очакваме отново в Симитлия, древната земя на кукерите.